When you talk about integrity, ще говорим за почтеността. especially when you talk about going to the next level, Особено за това как да стигнем до следващото. you cannot go to the next level of Не може да consciousness стигнете до следващото ниво на съзнанието. if you don't learn to accept and let go. Ако не се научите да приемате и да оставяте нещата, да ги пускате. Now we're going to do a special exercise. Сега ще направим специално упражнение. And let me tell you why. И да ви кажа защо първо обаче. Working with my coach Докато работех с моя коуч, made me do one thing. това ме накара да направя нещо. It is 15th of April 2022. 15 април 2022. And there I am Ей на мен, on Messenger. на Messenger. And after 14 years, След 14 години I wrote a message. съобщение. You see, when your dad leaves you Когато баща ви at 23 years with those debts, на 23 години с тези дългове, I have the right to be angry, yes or no? имам право да съм бесен, нали? Would you condemn me if I was angry with my dad? Ще ме заплюете ли, че Would you tell me, hey Moses, you are wrong? Мозес, грешиш? Talk to me, be honest. Я ми говори, кажете ми. Do I have the right to be angry with Имам my ли father? право да съм бесен на баща си? Да или не? Да Айде! или не? Yes. Да. So, when I went to Tony Robbins' event, Когато отидох на събитие на Тони Робинс, I forgave my dad for what he did. бях простил на баща си за това, което направи за мен. I forgave him, Простих му, but I never told him. но не му казах. And guess what? И знаете ли какво? I didn't forgive myself Не бях простил на себе си, because I allowed myself to be angry with him. защото ми беше добре да съм обесен. And you cannot go to the next level of consciousness Не може да отидете на следващото ниво на if you осъзнаване, don't get into surrender. ако не минете през това да предадете, да се предадете. And when you surrender, Когато се предадете, you get in a state of flow влизате в един поток, where now you become a tool, a force for good. когато ставате средство. So I forgave на my добро. dad, Затова простих на баща си, but I didn't forgive myself. обаче не простих на себе си. So on the 15th of April И 2022, така на 15 април 2022 I write написах on Messenger to my dad. в месенджер на баща ми. And I told him how much I loved him. I told him. I told him how much I loved him. Казах му колко го обичам. I told him that I would be there for him. Казах му, че винаги ще си I told him там that за I него. forgive him. Казах му, че му прощавам. I told him it's all good. Казах му, че всичко е наред. Now, let me tell you one thing that you don't know, Сега нека да ви кажа нещо, което със сигурност не знаете. because I'm writing a book on that. Защото сега пиша книга за това. My dad, Баща ми, when he left us, когато ни напусна, he had got all the money имаше всичките пари and he was gambling. и всъщност играеше хазарт. So he left the family in debts because of gambling. Семейството ни остави дългове заради комар. And I was angry with him. И аз му бях бесен. But then working with my coach, Но като работехме с моя коуч, I realized that my dad разбрах, че баща ми was blaming himself. се е самообвинявал. You see, first Mariana talked about it, Първо Мариана го каза, and this is in the book. и това е в книгата. My mom and my dad lost a son at the age of 5, Баща ми и майка ми са загубили дете на 5 години. Joshua. Джошуа. Somebody hit him Някой го удря, as he was coming out of kindergarten. докато излиза от детската градина. And as my mom was coming out of hospital, И докато майка ми излиза от болницата, because my mom was a nurse, защото мама работеше като медицинска obstetrician, Да. babies out, Кошерка. a maid, obstetrician. So what happened? My mom was coming out of hospital and the ambulance
with the dead body of Joshua was arriving. Линейката с мъртвото телце на Джошуа пристигала в болницата, докато мама излизала оттам. And my mom comes home Мама се прибира вкъщи and she asks the nanny, where is Joshua? и пита бавачката, къде е Джошуа? I thought he's with you. Мислех, че сте. No. Не. And at that time, 1989, Тогава, било е There were no cell phones. 1989, нямаше мобилни телефони. so it's only late in the evening that they managed to get in touch with my mom, Късно вечерта успели да се свържат с мама and they told her и казали, one of the worst things a mother would ever едно от най-ужасните неща, които една майка може да чуе. Joshua, your son is gone. Джошуа, твой син го няма вече. And my dad was in Paris Баща ми е бил в Париж, as a technical engineer for the National Railway. като инженер от Националната железопътна компания. And he was doing a upgrade course. Правили нещо по курс. Преминал курс квалификации. And that's the only time when I saw my dad crying. И това е първият път, в който видях баща ми да плаче. There he is. Ето го. And three men are holding him Трима мъже го държат здраво, as he's desperately crying in tears. докато той се късва от плач. You see, I talk about it in the book. The death of Joshua Това казвам в книгата. Смъртта на Джошуа was a turning point in my family. беше повратна точка в живота на моите сни. My mom needed a man by her side, Мама имаше нужда от мъж до себе си, and my dad was blaming himself а баща ми се самообвиняваше, to not have been able to be there to protect his son, че не е бил там, за да защити детето си. and then to bury his son. И че трябва да е мъж, който погребва детето си. And that emotion stored in Тази емоция, made him explode in wrong която той behaviors, задържаше в себе си, го накара да експлодира. like gambling. И експлодира в играенето на хазарт. Write this down. Запишете си това. You cannot kill a habit. Не можете да убиете лош навик. You can only Можете transform it, change it in a better, да го empowering habit. трансформирате, да го превърнете в добър, Look at this. When you stop smoking, овластяващ навик. Ето вижте, например, да спрете да пушите. when you stop smoking, you Когато put on спрете да weight. пушите, надебелявате, нали така? Why? Надебелявате. Because Защо? the habit of the cigarette and the nicotine has now moved to the table. Защото навикът ви от цигари, дърпането на цигарите и никотина се е преместил на масата, на So трапезата. you cannot kill a habit. You can just transform that Не можете да energy убиете in един something навик. empowering. Можете да трансформирате енергията в нещо So овластяващо. let's go back to 15th of April. Да се върнем обаче към 15 април. I write this message to my Пиша dad. аз съобщението до баща ми. He answers me a couple of days later. Той ми отговаря няколко дни по-късно. I think he was happy. Мисля, че беше щастлив. But guess what he asked me? Но само чуйте какво ме попита. He asked me if I could support him with money. Питаме дали мога да му дам пари на заем. Now, Сега. I had worked so much on myself Толкова работи върху себе си. that I said, if you tell me what it is about, Казах, ако ми кажеш за какво са, I will support you. ще ти ги дам. No problem. Без проблем. He didn't tell me what it was Не for. ми каза за какво му трябват. And the last message I had with him И последното съобщение, което получих от него, was in June. беше през юни. And now it is 29th of July. И сега стигаме до 29 юли. And I'm on the Black Sea. Аз съм на Черно море. I'm with Mira, Chocho, Аз съм с Вяра, с Чочо, Totka, Тотка, Maxim, Максим, Asenov. Асенов. I go and I pay the bill. Ставам и плащам сметката. And as I come back by paying the bill, И като се връщам след това,
I see there's a missed call of my mom. Виждам пропуснато обаждане от майка ми. But it was too late. I said, okay, I'll call tomorrow. Но беше късно вече и си казвам, айде утре ще извънна. I called my mom in the morning. Звъня на мама на следващата сутрин. And my mom says, I don't know how to tell you. Не знам как да ти го кажа. But please don't worry. Но моля те, не се тревожи. How would you feel if your mom tells you, I don't know how to tell you, but please don't worry? Ако майка ви каже, не знам как да ти го кажа, но не се тревожи. Automatically you get triggered, you get worried. Моментално спусъка ни кара да се, като спусък ни кара да се. And do you know when you feel that you know it? И знаете ли, когато чувствате, че знаете, че го усещате? And I knew it. И аз го знаех. Нали го знаете това чувство? Че знаете какво е станало. So my mom tells me, и мама ми казва, your father's died. Баща ти почина. You see, my dad was a mysterious Вижте, баща ми character. беше един такъв мистериозен характер, образ. He never opened up. Никога не се откриваше He надолу. wasn't emotionally present, Емоционално го нямаше никакъв. and he wasn't even physically present. Че и физически го нямаше доста често. Even in the moment when I, as the son, I gave a hand, Дори в момента, в който аз като негов син му подадох ръка, even in his last days, he didn't open up дори в emotionally. последните си дни, емоционално той не се отвори към мен. That's how dangerous it is Ето колко опасно е to allow your limiting beliefs да позволявате на вашите ограничаващи вярвания control you. да ви контролират. So he didn't tell us at all that he was terminally ill. На никого не каза, на никой от нас не каза, че е терминално болен. And in that moment, I go and cry like a baby И в този момент аз се сринах и плаках като бебе. on the tree in the park of the resort I was. До едно дърво в парка на курорта, в който бяхме. In the next days, I'm kind of quiet. И следващите дни съм по-тихо. People thought I was serious, I was angry. Мисля, че все още съм обесен. I told all my clients, Казах на всичките си клиенти. guys, for a couple of time, I'm out of the radar. Вижте, момчета и момичета нямаме за известно време. And some of the boys were really kind with me. И някои от момчетата бяха наистина много мили с мен. Why am I telling you this story? Защо ви разказвам тази история? You cannot go to your next level Не може да стигнете следващото ниво consciousness на осъзнатост, if you don't accept and let some things go. ако не приемете, че някои неща трябва да ги пуснете да си ходят. If you want to create your new identity, Ако искате нова самоличност, you want to live a life of integrity, искате да живеете почтен живот, and in order to do step number 3, impact, и за да достигнете до стъпка номер 3, you need to forgive. трябва да се научите да прощавате. And sometimes forgiveness И понякога прошката is the hardest thing to do. е най-сложното нещо. But when you do it, Най-трудното, но когато го направите, you know what happens. знаете какво става. When you do it, you know what Когато happens. го направите, знаете какво става.